Mister, bună seara, felicitări pentru victorie, concluzii la finalul jocului de ce Добър вечер. Честито за победата. Какви са заключенията сега на края на вечерта? Добър вечер и на вас. Буна сяра и до вас. Така е, естествено, че сме щастливи. Bineînțeles, suntem fericiți. Взехме три точки. Am obținut trei puncte. Срещу един добър отбор. Am jucat împotriva o echipă foarte bună. Така сме с доста опитни играчи. Cu jucători cu experiență. Тук е момента да поздравя всички наши играчи, които взеха участие в мача. Ако ме момента са фелечи този жукатори, каре ау жукат на ан меч. Така да поздравя и да благодаря на феновете за помощта, която беше от тяхна страна. Са фелечи и са мулцумеск супортерилор. Така че, пак казвам, ние сме щастливи от трети точки. Și încă o dată spun că suntem fericiți pentru obținerea celor trei puncte. Domnule Petev, de când ați venit, trei meciuri, trei victorii. Ce le-ați făcut băieților? Откакто сте дошли, имаме три мача и три победи. Какво сте направили на момчетата? Това не е да ви кажа. Но вас спун. Вижте, най-важното нещо е да работим. Импортанте са лукръм. Така да имаме всеки един в нас амбицията да става по-добър в утрешния ден. Фиекаре дintre noi са айба амбиция са фие май бун урматуаря зим. Това е пътя, в който само може да се подобряваме. Și asta e drumul în care putem să îmbunătățim lucrurile. Това, какво е било вчера? Ceea ce s-a întâmplat ieri? Лично мен не ме интересува. Pe mine nu mă interesează. И не обръщам внимание. Și nici nu bag în seamă. Резултатите след нас остават само в статистика и в историята. Резултатите în spatele nostru rămân doar în statistică și în istorie. И последно, имаме още доста работа. Și în ultimul rând avem încă foarte mult de lucru. И така най-важното нещо е да се умеем да се възстановим, да се подготвим за следващия матч, който е след 3 дни. Și ce mai important е да се рекуперам и да се пригатим пентру урматорул меч, каре песте 3 зиле. В минутите 80-85 ме сперате на виктория? В минутите 80-85 надявахте ли се за победа? Аз се надявах с смените, които направихме, така внесоха нова енергия в отбора. Eu speram că cu schimburile care am făcut s-a introdus o nouă energie în echipă. Така че имахме ситуация в една, в която отбелязахме. Și am avut o situație în care am și marcat. И пак казвам, ние сме щастливи от това нещо. Și încă o dată spun, suntem fericiți pentru acest lucru. Cum a fost pentru dumneavoastră și pentru echipă în fața spectatorilor? Cred că a contat că au fost într-un număr mare și v-au susținut. Как беше за вас и за отбора големия брой на зрителите, на тези, които са присъствали на стадиона? Ми, вижте, ние сме щастливи от това нещо. Но не бокурам foarte mult de acest lucru. И сега, футбол е за хората. Футбол este pentru oameni. Така че ba ще бъда още по-щастлив в следващия домакински мач да има още повече. O să fiu mult mai fericit următorul меч acasă să fie mult mai mulți spectatori. А от наша страна ние ще стремиме така да ги направим, че са горди на нашия клуб фенове. Și din partea noastră să fie mândri de noi și... Din câte cred, la meciul cu Farul vor lipsi ceva jucători. Ducă, Screciu... Той мисли, че на мача с Фар във вторник ще липсва Скречо. Скречо. Ще има ли проблеми? Ще има ли проблеми? Особено в защита. Има ли проблеми? Дали ще има проблеми? Е, вижте, това не мога да ви кажа сега. Ще видим утре на тренировката. Аз не мога да го спомня акума, но ще видим мене на тренамент. Но така имаме доста брой играчи, които ако не играе, той ще получи шанс някой друг. Avem foarte multe jucători, așa că dacă nu joacă el, o să aibă șansa altcineva. Dacă v-ați întrebat, Няма повече въпроси. Благодаря ви. Thank you.